Днес ще снимаме гледката на град Костандово. Ние сме тук малко по-отгоре. Вижте го. Вижте го. Това наше село хубаво. Можете да го посетите, ако искате. Още не сме станали град, защото сме 4261 души. 7 години сме град Тапак. 7 години сме град, но не достигаме за град, защото... Вижте, ето зад тази планина. Ето зад тази планина горе е язовир Батак. Ако се скъса, може да отнесе всички къщи в това село. Ако искате, може да посетите Шепенското корито. Нашето селце. Ето го горе върха, виждате ли го? Можете да посетите и... Можете да... Ето е нашата беседка. Тя се вижда отзад, не е много красиво, но отпред е. Отвътре е много яко, има рисунки, който ги е правил един стар човек. И той май, ако иска, може да стане художник, но не знам. Ето там горе хора, може да отидете и да видите язовир Батак, ако искате, може да го посетите. Може да посетите и нашия град или село. Не знам, по-точно град или село. Хора, някой ден може да ви заведем на пътешествие до ето там до плажът, да ви го покажем. Ето го там, където Костандовския плаж. Където има много дървета е плажът. Там може да се изкъпете. Ако искате, може да посетите, много е яко там. Ето го. И това ще бъде всичко от този клип, хора. Ако искате да правим още такива пътешествия на други места, можете да дадете един палец нагоре и да се абонирате. И да се абонирате за моят канал. Може да ви заведем на пещерята. Тя е много нагоре. Тя е нагоре. От тук като тръгнете нагоре, но е над главата там. И има един камък, който се нарича Алковия камък. Ето хора. Виждате ли над нас какво има? Там по пътя, където ето натам е Дорко. Ето там в далечината е Ракитово. Това е там, къде не се вижда нищо. Не се вижда нищо, е Велинград. Вие можете да го знаете. Ето там е нашето гробище. Ето там е бензиностанцията накрая. Може да я посетите. И хора, това ще бъде всичко от този клип. Можете да го харесате, да се абонирате за моят канал. Както каза моят приятел, и чао. И чао. Това ще бъде всичко от този клип. Ако искате да правим още такива клипчета на други места, можете да пишете долу в описанието. Кажи как се пише се BML MPOR, както го. Ако не го знаете, ще напиша долу в коментара и оттам го прочетете и вижте какви клипове. Довиждане, хора!